година и 2 месеца съм се разболяла. Епидемията е била 52 и 3 година. И вече по-малко единични случаи. Бе, не беше малко. Ние бяхме в 8-ми клас. Имаше училище тук в санаториума. Около 40 деца завършихме. Тогава въведоха и Нивалина. Сутрин, обед, вечер по много инжекции са ни слагали. Ама благодарение на него сме, що годе, позакрепиха в добро състояние. Двата ми крака са били увредени и едната ръка. И после постепенно се е възстановило много едната ръка. Единият крак, частично. Другия ми е съвсем атрофирал. Когато се лекуваха тук деца болни от детски паралич, в онези години аз си водих списък на децата, които в резултат на лечението са започнали да ходят. И тогава имаше по 10-15 деца ежегодно, които прохождаха, които започваха сами да се хранят, или да пишат, или да се обличат. Но тук ни вдигнаха и ни даваха и самочувствие, къде сме живяли тук, да се чувстваме хора, между хора бяхме. Така да се борим в живота, не се предаваме, да се чувстваме хора. Нивалинът е един от най-съществените, най-известните, най-голямото постижение в българската фармацевтична индустрия. Той беше лъча за парализираните хора. При внедряването на Нивалина, грам Нивалин е струвал 5-6 пъти повече от грам злато. Действително е било голям триумф, за хората, които разбират. За другите пак знаеха, тогава се пишеше много за Нивалина в първите години, а сега само тук-таме в някоя кръстословица. Изпитано и приложено в Съветския съюз и други страни, българското лекарство Нивалин е дало отлични резултати. Ощастливени хора изказват гореща благодарност на упорития труженик на науката доктор Пасков. Това е 61 година. Това е Оскар в Неапол. Дават на Юрий Гагарин за техника, един американец за икономика и за наука на баща ми. Сигурно в един момент има и еуфорията на това, че ние сме направили нещо, че е българско. Сигурно е имало и такъв момент. Всички бяхме впечатлени, че има такова нещо направено в България и професор Пасков вече беше голямо име, голям капацитет. Всичко, което той е направил по Нивалина, той обобщи в една монография. Тя в течение на десетилетия беше учебник по експериментална фармакология. Има там едно мото: момиче като бяло кокиче. Нали? Така започва монографията. Тя е преведена на руски език и на италиански език. На първия конгрес по фармакология европейски професор Пасков изнесе в Рим първите изследвания по галантамина, които предизвикаха световно известен отзвук. В 1962 година в известния Болонски университет публикуват първата книга под редакцията на професор Пасков, която се нарича "Фармакология и клинично приложение на Нивалина", която всъщност представлява едно световно признание още тогава на нашата школа. Той беше изключително даровит, рядка личност.
и живеел в много бедно семейство. Баща му зидар, строител бил, майка му с земеделие са се занимавали, предимно тютюн. 1934 година е завършил в Асеновградската гимназия средното си образование. След това през 40-та година е завършил медицина. И първите години е бил лекар в село Бяга, Пещерско. Златен доктор. Давай им пари, давай ми ляп. Кога гладен, нате 2 лева и си купи ляп. И си купи месо, и си купи това. И що ма запаскал, припкал от друго се, от Козарско, от Испериково, довада да заликува тук при него. Той работил много години в Ленинград и то при един от най-големите фармаколози на своето време, академик Аничков, който беше един колосален учен, създал неща, които и до сега продължават да бъдат всеки учебник и голям човек. Огромната част от фармакологичните изследвания върху галантамина или алкалоида нивалин са проведени в Ленинград. Той ми е разправил, че дори е правил опити с изолирано сърце на човек и когато сърцето започнало да работи, да бие, нали, доста така преживяване е имал, не е спал, каза. Той и химиците в катедрата по фармакология, специално госпожа Иванова, започват изолирането от блатното кукиче, от българското блатно кукиче на галантамин и постигат много бързо, много голяма чистота на продукта. И от тук вече почва епопеята на нивалина. По това време не е била внедрена ваксината за предотвратяване развитието на детски паралич и едно от усложненията е парализа. Прилагането на нивалин в самото начало предотвратява развитието на това усложнение. При полиомиелита е характерно това, че децата са съвсем нормални психически, а всъщност са увредени само двигателно. И ходят някои с помощни средства, канатки, патерици. На някои са увредени ръцете, трудно пишат. Но резултатите от лечението бяха много добри с откритието на нивалина и с неговото приложение. Подречно тогава в пресата, пък не знам дали не и сега, се говори, че това е лекарство против полиомиелита. Това не е така. Това е лекарство, което лекува уврежданията, които се получават в резултат на това тежко заболяване. Нивалина е създадена в една малка държава, която не разполага с парите на големите европейски държави, която направена ентусиазирано с цялата мисъл за хората. Нивалина е създаден да спасява и да помага. Това е неговата уникалност. И най-вече той 60 години е още на пазара. Толкова много лекарства минаха, забравиха се, а нивалина все повече и повече разширява своите индикации и приложения. Моята професионална дейност е изцяло в епохата на нивалина. Аз не бих могъл да си представя как бих лекувал пациентите си без нивалин. Това е част от ежедневието. Ето един конкретен пациент, който е лекуван продължително време с нивалин, беше с една сериозна инвалидизация. Докато днес се виждаме, че тя има самостоятелна походка, без помощни средства, без сериозни сетивни нарушения. Изобщо при нея е един много добър терапевтичен резултат в резултат на лечение с таблетен нивалин.
Аз вярвам в това, че нивалин е вечно лекарство. Освен създадено по отношение на ефект върху нервно-мускулно предаване, нивалинът по-късно се доказа, че може да повлияе мозъчни функции. И днес синтетичните препарати на нивалин се използват мащабно в целия свят при лечение на много пациенти с Алцхаймер. Това е голяма стъпка за нивалинът. Затова аз наричам това лекарство вечно. Има нещо много хуманно в действието му и много вечно. Както е професора за нас вечен. Професор Пасков беше един много скромен човек. Много пестелив в изразите си. Аз не съм го видял той да избухва. Да не говорим за повишаване на тон. За всяко нещо съм се допитвал до него, съветваше ме, дело така направи, дело така се знае. Много хубава са пред очите ми. Топла усмивка, която просто тъдрява, бе. Този човек, аз лоша дума не чух от него, не чух да си повишава тона към своите подчинени, към ниския персонал. Изключително скромен човек и същевременно в една трудна система, в която живеехме тогава, която той също така накрая пострада малко, ме спечели с неговата упоритост, себеуважение и уважение към хората в един труден етап. По това време вече вървяха и слуховете, че той не е откривател. Оспорваха му авторското право над този препарат нивалина. Правиха се проверки, мисля, че даже в Ленинград. Наложило се от Съветския съюз да дойде академик Машковски, шефа на Централния тяхно Нихви, да каже, че професор Пасков е национална гордост и нищо, че той Машковски, после академик става, е правил 2 изследвания върху кавказското кокиче, които се предшестват изследванията на нивалина, но спира до там, признава ролята на професор Пасков. По всяка вероятност имало е типичната за нашето племе, за българското племе, ревност, завист. Но това му създаде много неприятности. Няма човек, който да е постигнал такива големи успехи и в крайна сметка да няма, разбира се, и хора, които не го харесват, които считат, че получава незаслужено някои почести, въпреки че той не получи големи признания при живе. Даже аз си спомням по една вечер, когато работехме двамата, той в неговата лаборатория, аз в моята, той получи много остра криза от стомашен кръвоизлив. Абсолютно в резултат на стрес, на нервна почва, той колабира в ръцете ми. И тогава виках бърза помощ и прочее, именно в резултат на тези необосновани, но чисто български номера, които му погодиха, и той не стана нито лауреат на Димитровската награда, нито член на Българската академия на науките. Той непрекъснато полагаше усилия да получи подходящо